цялост най-хубавото е, че отново идваме тук. Към живите идваме пак отново. Как се стои? Най-хубавото. Фактически за реализация формата от най-висока точка. То дълг с минус 100 метра. Са отзад. Минус 100 метра само на класика. Класики, меандри, класики. Това е. Много яко. Живите си, бе. Това е добре. Всеки път, като има някой сифон, като си излеза, искам да съм оттатък в живите. Така че това е един хубав сифон. Много приятен. Много важен сифон. Мистер, кой е сифон? Все пак да не забравя. Диш, тук отваря много добре. Значи, цепнатина, виждаща надолу. И тясна е така. И полека отваря и стават едни галерии, като тия тук долу. Много големи. В един момент един обвес, обаче по тях има и лека кал, когато почва да се събира, като в един момент е 25 метров обвес. Отдолу се покажа камера. И по тях кал. И имаш още един обвес. 7-8 метра беше. Или 10 метра, точно това. Финал. Как се бате? Чао, Право е фейско, човек. Работи ли? После отбудичиш. Сифон е невероятно чист. Идеален за бургер. След сифона, ето е якичко също. Но ще ви разкажем по-късно, може би. Поможе ме! Аз съм Сашо, Александър Колев, от град Бургас. Но в клуб София от 2 години и повече. В момента гледам в по-голямата част в клуба, или по-активната поне. На експедиция в така наречените Албански Алпи, Северна Албания, на цел да работим основно по една пещера, Мая Рапид. За сега има някакви успехи по работата в пещерата. Една група продължава да работи там. Останалата част от екипа работи по района, така да се каже повърхностна спелеология. Караме, търсиме отворени пещери с масива на върха. Днеска ще отидем на самия връх, където предполага, че трябва да има най-голяма перспектива. Се надяваме да изкочи нещо, да вземем координатите, вече да правим сметката как ще работим по него, дали изобщо ще е в рамките на тази експедиция или не. Ще видим и какво са направили групата от пещерата, защото това е основната цел. И така, бъхтиме се по този бер вече някой четвърти, някой трети ден. Търсиме пещери. Всичко е окей. Всичко, които сме тук, от тук, защото ни харесва. Харесва ни да ходим по пещери, ама за да ходим по пещери, първо някой трябва да ги открие тия пещери, да ги разработи като обекти. В този район сме, защото е доста перспективен. Карстовия пласт е доста дълбок. Черто падат камъни. Ето в момента паднаха ни камъни. Това е Игор Руняшки, на 46 години, от Стара Загора, също член на клуб София. Ако не се лъжа, тук зад гърба ми трябва да е Радоима, който е най-високия връх в района. Само че за него пътя въобще не е от тук. Минава се отдолу и се върти през циркусите. Не сигурно видяхме пътеката, ето подсича това връх Мая Рапид. Мога да снимаше там какъв огромен отвор има, сигурно 15 на 5. Дупка до дупка и до дупката пак дупка и търсим нашата. Всички са наши, но ние търсим една конкретна. Его Сашо е тук, записа какво е намерил. Май навсякъде има дупки, вярно. А пък... Това... За пръв път съм на такава експедиция.
Обикновено си имаме цел и целта ни е да отидем в някоя дупка и да направим не знам си какво в нея. Било то да екипираме, да разширим тесняка с разширителите за тесняци. А тук е едно огромно поле. И може да се навреш навсякъде. И все някъде ще излезе сигурно. Това е, сам трябва да си намериш дупката. Обикалянето като цяло е приятна работа. Лошото е, че едно падане по тези скали си е направил прецакване. Доста се острички. Да не говорим, че на моменти е доста височко. Майя Рапид е един много интересен връх. Това примерно му е северната стена. Има си и западна и южна. Това е единственото достъпно място към този връх. Минава от тук. А колко е достъпно? За нас със сигурност. Това тънко въжението, това просто по-щен. Не казвай марки, мога го ползват като реклама. Някой ги предпочита този тип планки. Въпрос на избор. Камерата има ли връзка с това или? Понеже както в повечето експедиции български, основен проблем е финансирането. Специално за тази експедиция трябва да сме благодарни на Българска федерация по спелеология, която ни отпусна част от средствата, почти всичките, за да се осъществи това идване до тук.